caution. Здравейте, приятели! Намирам се в Велинград при изключителни мъжкари, които ще дадат всичко от себе си, за да удовлетворят и най-взискателните. Всички онези, които жадуват за силна доза адреналин. Останалата част от групата ще видим малко по-късно в процеса на нашите снимки. Здравейте, момчета! Много се радвам да ви видя. Изключително съм щастлива, че съм тук. Здравейте! След няколко седмици предстои състезание, събор, едно грандиозно, мега голямо събитие, което съм сигурна, че всички любители на офрода и този вид изживявания очакват с огромно нетърпение. Да, точно така. На датата 19 юни ще стартира едно 4-дневно страхотно офроуд събитие, на което имаме така честа да ви поканим вас, екипът и всички ваши зрители. Смятам, че ще го направим изключително професионално и ще изглежда като шампионат. В един от дните ще разполагаме с разходка за любителите. Общо взето 4 дена ще ври и ще кипи от забавление. За пръв път ще имаме и събота и неделя затворени трасета. В неделя за ралито изключително само за него затворено трасе, което ще има около 4 км на един микроязовир и самото време ще се умножава по 4. Рали рейда е с изключително живописни гледки, като на моменти надморската височина е около 1600-1700 метра. Общата дължина на трасето в двата дни е 260 км, като се разполагаме на територията на две общини – Велинград, Ракитово, покрай язовир Батак. Много важно допълнение, искам да вметна, че всеки 1 километър от трасето ще бъде обработено, което ни коства огромни усилия и средства, но за да направим едно рали малко или много конкурентно на другите, си изисква усилия. Екипа, с който работим, са над 47-8 човека. Половината от тях сме участвали по рали рейд състезания в Русе, в Варна, в Самоков и имаме доста голяма част от опита, който видяхме там и го предаваме тук. Кажи ми за теб, ти кога дойде в клуба и как те привлякоха момчетата? Страстта от джиповете точно е тук на Гергевана. За да участваме в едно от тяхно състезание, трябваше да станем членове. Обаче от тогава вече се запалихме доста по офроуда и сме нон-стоп заедно с тях. Идваме тук, всяко състезание участваме, организираме с тях, нали, помагаме каквото можем и така. И бих казал, всички, които обичат офроуда и искат да изкарат незабравим уикенд, да заповядат. Ще бъде невероятно изживяване за всички. Подготвени сме да посрещнем около 3500 човека. По такива данни работиме така за автомобили, за изхранване, кетеринг. До момента са се записали 57 екипажа. Очакваме следващата седмица и след това видео да станат около 80 потенциални. Знам, че ще се случи. Момчета имат много опит вече. Всичките натрупахме доста опит. Благодарение на Велинградския клуб. Тук има ужасно много енергия между вас. Как се постига това? Благодарение на екипността, благодарение на това, че всеки един разчита на другия и по-малко дразги и по-малко разправи. Компромис, когато трябва да се направи. Обикновено се изслушваме, продължаваме в добрия тон и това е разковничето. Да, нека сега отново се върнем малко към състезателната част. Колко трасета ще има и как точно сте разпределили километрите, трудността, зоните? На 20 започва за любителската част от посетителите разходка, която ще бъде с много живописни гледки, която ще започне в събота, сутринта в 9 часа. Клас стандарт е разделен на 3 модификации. Стандарт H, стандарт L и стандарт Плюс. Трофито имаме честа така да дойдат съдии начало с господин Кузманов, които ще
работят на терен събота и неделя. Те са за прототипа и модифициран. Точно така. Да. И ралито ще бъде в петък, събота. И неделя. Петъчният етап е 130 км, в съботния етап е около 101-103 км, а пък в неделя, както казах по-рано, ще е затворено трасе, което време измерването ще се умножава по 4. А това умножение за какво е? За тези, които не са запознати с правилник и правила. За да спазим до край динамиката в самото състезание. Когато изоставаш едни 10-15 минути във втори ден, няма как третия ден, ако карате 5 минути, да ги наваксаш. Затова направихме за първ път това нещо, за да има по-голяма конкурентност между състезателите и да има възможност при подходяща работа определен екип да може да изкара въпросните 15-20 минути в неделя. Имаме достатъчно джипки тук при нас, така че мисля, че е време да слезем до трасето, да пообиколим наоколо, да покажем на всички зрители, на всички предстоящи участници и на тези все още, които се чудят дали да дойдат или не. Така че мисля, че няма... С най-голямо удоволствие ще ви разведем. Заповядайте. Хайде! Аз виждам тук много красоти, трябва да ти кажа. Не знам каква е идеята за горната част в гората, в кой класовете ще бъде част това трасе, но на мен лично много ме засърбяха ръцете. По жаргон, това е магията на Гергевана. Чувам, че машините са запалили. Мисля, че не само мен ме сърбят ръцете, затова да дадем възможност на момчетата от клуба да ни покажат всъщност как се преминават някои от естествените и доукрасените елементи тук. Ето сега ще им покажем само. Айде да ходим надолу. Как трябва да се подготвиш за този участък тук? Кой клас ще кара това дере? Това е за стандарт плюс, малко по-модифицирани автомобили с гуми между 33 и 35. Машината дойде, Кузмано виждаме, че е горе и вече чака. Да, всички сме на терен, така че сме в пълна готовност да разгледаме препятствията за този клас малко по-отблизо. Здравей! Радвам се да те видя. Ти ще бъдеш човека, който ще следи стриктно за всичко, което се случва на тази зона. Колко зони предвиждаш, как ще направиш съответните трудности, нивото на трудности. Знаем, че си с изключително богат опит, това е без съмнение, така че оставям на теб да ни представиш повече. Да, първо здравейте на всички. Тази година Велинград прие домакинството на втория кръг от българския траилен шампионат, който ще е. Момчетата имат опит като цяло, 4 години мисля, че имаха траилни състезания тук, които не бяха от шампионата, но тази година нещата ги взеха много така при сърце, много са надъхани, дават всичко от себе си, искат да се случат нещата и ще се случат. Ще бъдат направени нови зони. До сега каквото са карали в траил в Велинград е било едно, но сега ще бъдат доста по-затруднени участници, защото все пак трябва да имаме предвид, че това е шампионата на България, който събира най-добрите в България. Ще бъдат направени 6 зони. В момента тук виждаме багера, който копае. Това ще бъде идея за 2 врати, ще бъдат поставени тук.
Сега няма да ги обясним точно да ги покажем, просто ще бъдат изненада за участниците. Тази зона, цялата, която виждате тук в момента, ще бъде разделена на две. Това, както казват местните, лунния пейзаж или дупката, казват на тази зона. Тя е изградена в годините. Отначало, както ви казах, правяха реално състезания, не бяха от шампионата, тази година са от шампионата. Я ми кажи ти като човек, който имаш достатъчно опит в тази дисциплина, как определяш нивото на трудност тук за предстоящите зони, които ще подготвите? Специално тази зона, така наречената лунен пейзаж, в сравнение с другите зони, от 10-10 я определям като ще бъде най-трудна за всички участници. 200-300 метра по-нагоре са другите зони, които ще бъдат обособени за третия класа. Забравих да кажа, 3 класа ще бъдат. Това са клас прототип, клас по-модифициран и най-малкият клас, клас модифициран. Тези 3 класа ще бъдат администрирани от Българския тренен шампионат и съответно октомври месец последния кръг, който ще е при нас на Викени, ще бъдат наградени най-добрите в България. Хубавото на Велинград е, че ще има и зони, които са абсолютно натурални. Тоест в гората, в Ениули, където са им позволили, че могат там да карат машините. Така че ще бъде разнообразно и ще бъде много интересно за състезателите. В клас прототип очакваме между 6 и 8 машини по принцип да участват, които всички ще бъдат подготвени точно за такива врати, за такъв терен. В по-малкия клас по-модифицирани ще бъдат може би около 4 пак до 6, грубо казвам за предварителна информация. В малкия клас 10 на машини ще има, т.е. в Триада може би малко над 20 машини ще бъдат на Велинград, но ние имаме една приказка, защо в Триада има примерно по-малко машини и ни казваме така, шегувайки се, защото Триада е бутиков спорт. Той не за всеки. Там са скъпи нещата, както също, без да подценяваме рали трофи машините, разбира се, много уважение към тях, но като цяло наистина се иска много средства да се вложат в една машина, за да бъде конкурентно способна. Благодаря ти много за това участие. И ние продължаваме да се движим по трасето. Казваме чао на Никола Кузманов и ще се видим малко по-късно на трасето. Реално в състезателното трасе имам предвид. За да правя само една вметка, че господин Кузманов е доайен в този спорт. Безупречен капацитет и много сериозен кадър. Дори по-скоро като обучаващ екип може да се включи някъде на по-късен етап. От 19 до 22 юни, тук в Велинград. Не забравяйте, защото това наистина не е за пропускане. Ще има много зрелище, много екшън и абсолютно незабравими емоции, които са не 100, а 1000% гарантирани. Чакаме ви!